възможности с тенденцията, с която най-вероятно политиците злоупотребяват най-често. И тъй като се надяваме искрено да съдим върху политическата класа, която твърди, че всичко, което прави, е в името на суверена, попитахме ви, нужни ли са и ако да, какви ли бъдат те? Нека чуем отговорите на Върчани пред кореспондентката ми Иван Антонова. Твърде много надежда се залагат, не е толкова лошо. В нея са заложени много неща, които, за съжаление, не се изпълняват. Включително с законите, които се творят. И би трябвало да се помисли за това, дали изобщо е необходима друга, за да се гарантира по-добре гражданството.